Здравейте на всички, в момента съм на екопътеката Невястата, между другото е доста стръмничко. Стръмничко надолу, поне е обезопасено с парапети, тук има. Иначе доста горичка, много добре. Вижте корните, много добре. Включвам се отново малко по-отгоре. Ето тук има почивка, спирка, почивка, както се вика. Ето. Една пейчица тук, хубавичка да си седнете, обезопасена. Има някакви отрязани дървета, може би да закачат пейката. Между другото тук има доста паднали дървета като цяло. Доста са паднали. Включвам, пак се включвам тук, доста стръмничко, диша си. Но пък е природата си наистина удивително, много е красиво. Вижте красота. Красота направо. Много добре. Хора, почти сме на върха. Дори там е върха. Ей, тук е върха. Ей, там е върха. Малко сме на върха. Здравейте отново, точно на върха съм тук. Точно на върха. Вижте гледката. Почти съм на върха, доколкото разбрах. Вижте каква е страхотна гледка. Хора, тук може да се диша. Не е като града, някакви мръсни дизели, бензини. Просто красота. Съм, повтарям сигурно за 8 път, красота просто. Трябва да го видите на живо, просто красота от всякъде. Просто планината, наистина. На телефон няма как да видите реални цветове, но наистина. Всичко е толкова красиво, че просто много е красиво. Нали кажа, че е Смолянската крепост? Вижте какви дръвчета, младички. Я вижте какво видях, някакво селце тук. Яко. Бате. Много красиво, просто. Повтарям го за 10 път, когато се извинявам, просто много добре. Време е да ходим надолу. Като слеза долу, ще се включа пак. В момента сме на Смолянската крепост. Ето ги Смолянските крепости, тук наредени камъни. Небето е супер. Надявам се да няма дъжд. Дървета, природа. Въздух. Направо. Намирам на нещо като спирка, почивка. Няма да се включвам още отдолу, гледката е просто. Отгоре погледнато. Нещо панорама такава. Табела има. Ето е къщичката дървена. Що се ви връщам от похода 1 км. Ето даже ще покажа и табелата. Както пише, маршрута е 1 км. Време траене 10 минути, разлика в надморска височина 30 метра, трудност ниска. Ето и някаква снимка. Това ще бъде за целия шорт. Чао! Ще се видим в следващия. Чао!